Образувано дознание за заплаха с убийство. Досъдебното производство обаче е на твърде ранен етап. Все още има да се събират много доказателства, разпитват се свидетели. Какво още ни казаха от районната прокуратура в Асеновград и какви бяха днес настроенията в Катуница след този арест, вижте в следващия репортаж. Също като дядо си, Кирил Рашков младши е задържан след жалба на чичото на убития ангел Веселин Христев. В сигнала до полицията той описва как минути преди племенникът му да бъде жестоко премазан, наследникът на ромския бос в компанията на 20 на свои приятели го заплашил със смърт. За да илюстрира сериозността на намеренията си, Кирил младши размахал сабя. Свидетели на заканата за кървава саморазправа станали 10 жители на селото. Днес всички те са били разпитани пред съдия, разказаха от прокуратурата в Асеновград. За сега най-големият внук на Кирил Рашков ще остане в ареста поне за 24 часа. Те първо се събират доказателства и те първо ще установяваме доколко има доказателства за повдигане на обвинение. Евентуално, ако съберат такива, ще му бъде взета и мярка с постановление 72 часа. Цяло денонощие продължи сагата с залавянето на 24-годишния Кирил младши, който бе обявен за общо държавно издирване още вчера. Докато и полиция и прокуратура го издирваха под дърво и камък, хората в Катуница оживено коментираха как вчера наследникът необезпокоявано пазарувал в местния магазин. Ангел и Йорго Рашкови също се навъртали из селото, но използвали чужди коли с софийска и старозагорска регистрация. Какво се случи? Какво ти колата разказва? минава и си подминава. Тук с пълна газ, къде отива надолу, защото Киро живее надолу. И от тук нататък нищо. После един комшия тук е там на ъгъла ги е видял. Други пък разказаха, че са засекли в Пловдив единият от мерцедесите на фамилията, в който пътували синовете и внуците на Кирил Рашков. Щом видели хората от селото, обаче те изчезнали на секундата. Носят се и слухове, че синът Ангел обикалял нощем опожарените имоти за да огледа щитите и дори започнал да прави ремонти в някой от къщите. Мила, вашия екип днес беше в Катуница. Кое от всичко, което чухме в този репортаж, реално е подкрепено с доказателства? Разбира се, доказателства за почти нищо няма, но слуховете наистина са много. Ние прекарахме в Катуница близо 4 часа. Искам да ви кажа, че се наслушахме на невероятни истории, свързани с фамилията Рашкови. Аз не мога да твърдя колко от тях са верни и колко не. Факт е обаче, че хората са много изнервени. Те продължават да се притесняват. Някои отказаха днес да застанат пред камера. Обясниха, че ги е страх от отмъщение. Поне за сега обаче безредици в Катуница няма, нито пък протести. Това ще продължи поне до 40-тия ден, докато не минат 40-те дни на траура в памет на загиналите момчета при протестите. Утре сагата в Катуница отива в съдебната зала. Апелативните магистрати ще заседават по жалбата на двамата шофьори, които на 23 септември вечерта се врязаха в кордон с хора в Катуница и раниха 3 служители на реда и 2 жители на селото. Очакваше се утре отново окръжния съд обаче в Пловдив да разгледа и жалбата на Кирил Рашков старши. Припомням ви, че той е задържан в ареста с постоянна мярка за държане под стража. До момента обаче жалба от него срещу това постановление не е постъпила, така че за сега той остава в ареста. Благодаря ти, Милослава Кондова, пряко от Пловдив. Днес 3 души пострадаха след сбиване в столичния квартал Модерно предградие. Група роми нападнаха и биха 4-членно семейство, което се опита да предотврати обир. Полицията са задържани 4 от нападателите. Сред тях е и обирджията. Само 16 годишен, но вече с богато криминално досие. Издирват се други 4 побойници, като единият от тях дори е обявен за общонационално издирване преди време по друго разследване. Репортаж на Иво Никодимов. Семейството на Бисер Кашишкова обядвало, когато забелязали, че в съседния двор притичва момче от ромски произход. Тихомир веднага скочил да провери какво се случва в къщата на съседката баба Бинка. Ето това е вратата, която беше разбита и езика й беше отворен. Тук вътре се беше барикадирало лицето, което беше влязло да краде. Тихомир повикал тъста си и негов приятел, за да хванат крадеца. Къде го заловихме? Значи тук го заловихме и след това той започна да се съпротивлява много така агресивно. В крайна сметка той обаче се отскубна, в смисъл тениската им остана в тях. Явно някой го е държал за тениската, успя да се отскубне. По думите на пострадалите, минути след това в двора на къщата нахули 30-40 разгневени роми. Продължават да се стичат от всякъде, от тук от керамидите слизат много. Когато започнаха да налагат, видях как тук някъде беше Жоро и как един от ромите го удря с камък в главата.
Най-сериозно пострадал е Димитър Шишков. Той е с счупена челюст и е опериран в Пирогов. Бисерка е нападната от двама роми и е повалена на земята, защото се опитвала да защити съпруга си. И в момента, в който паднах, се разкрещях полиция и почнах да си търся телефона. И цялата тъква вече ги нямаше. Жената е успяла да се обади в полицията едва след като нападателите се разбягали. Униформените обаче успели бързо да заловят част от биячите, сред тях е и убирджията. Това е 16 годишно, стар познайник с богата криминална биография. Живее в така наречените фургони. Така наричат гетото, което е на западния вход на София. Полицията признава, че тук проблемите са постоянни. Това е един пореден епизод от това, което вършат обитателите на това поселище там. Баба Бинка, чиято къща са опитали да ограбят вчера, сама казва, че с ромите от модерно предградие нямали проблем. 60 години живеем тук. И до тази година не ми се е случвало това чудо. Директни пререкания не сме имали с нашите роми. Това искам да го уточня. Според хората от модерно предградие, пришълците от фургоните смущават спокойствието както на българите, така и на ромите в квартала.